Сега вече ще бъдете на плюс, ще видите едно познато, хубаво и умно момиче. Еми Хубавенска, нашия PR експерт, е вече в студиото. Ще говорим за нейното изследване на социалните мрежи и ще се похвалим, разбира се, защото вече си имаме бакалавър по публични комуникации. Да. Поздравления за блестящата защита. Благодаря много. Какво? Слушам аз PR-а и изпълнявам. Трябваше да ни е интересна темата и написахме, ето сега колегите ще изпишат, оплетени в социалните мрежи. Няма да крием за нашия голям спор с тебе. Аз съм противник на социалните мрежи, на пристрастяването в тях, а ти си техния изследовател. Тоест, в случая ти си по-журналиста от мене, защото какво? Безпристрастна си. В общи линии, социалните медии, и нека първо да направим един паралел, че има разлика между медии и мрежи. Естествено. Като основната разлика е, че в социалните медии хората, които произвеждат информация, могат да бъдат анонимни. Mm-hmm. Докато в социалната мрежа това е абсолютно неефективно. Ти ако си анонимен там, ти просто си невидим, ти не съществуваш. Или рано или късно това проличава. Точно така. Да, особено в момента, нали, може да стигнем и до там да си говорим за това какви видове измами има в момента в Фейсбук основно. Значи, аз съм на мнение, че за да говориш за социални мрежи, ти трябва да ги ползваш. Uh-huh. В интерес на истината, социалните мрежи са десетки и ако трябва да използваш всичките, ежедневно трябва да поделяш по около 8 часа, 9, няколко. Малко няколко, е. Да, трябва да имаш денонощи от 25 часа, точно, не от 24 така, часа, което е по-лошо от игрите, от геймърското тежко пристрастяване. А те, между другото, игрите вече се превръщат в по същата логика като социалните мрежи, те изискват ужасно много време. Да. Като в същото време изискват някаква особена логика, така наречените зарибяващи игри, които mm-hmm. точно губят времето. Та поради тази причина, тъй като хабиме по 8-12 часа, един цял работен ден, това налага и раждането на нов тип професия, social media marketing специалист, който в България, аз познавам няколко човека, но тепърва става много... Я го обясни, да не... Ти си много млада и не помниш този симпатичен фейлетон за метрампажа. Преди 20, 30, 40 години това беше много екзотична професия. Обясни какво... Що за професия е това нещо? Не мога да го повторя, аз я кажи. Ами, експерта по социални мрежи, така да го кажем, маркетинг в социалните мрежи, това е човека, който комуникира бизнеса, даден определен тип бизнес или продукт в социалните мрежи, защото моят личен опит, например, показва, че едно събитие може да се организира чрез социалните мрежи, но изисква време. Изисква време на този етап, защото хората все още не са свикнали с различните видове социални мрежи, което не означава, че в бъдеще ще отнема толкова време, но на този етап едно мащабно събитие отнема 2-3 месеца. Ако те разбирам правилно, това е, социалните мрежи са една много мощна рекламна машина. Един продукт, промотиран там, да кажем, може да има много голям успех, отколкото една скъпа, толкова голям успех, колкото една скъпа кампания в електронните медии. С потове, с клипове, с... Ами аз не съм много на това мнение. Така беше доскоро. Mm-hmm. Примерно един Фейсбук може да се създадеш фен страница или бизнес страница или може да пуснеш рекламна кампания, която да, тя е по избор. Ако аз искам да отворя рекламната кампания, аз ще отворя. Така. Докато знаем електронните медии, там ни се пуска рекламния спот, ние слушаме или не слушаме съответно, т.е. изборите са. Или безнем заради по-високия звук, защото точно, винаги да. Това е един от акцентите. Точно така. В момента и рекламата в социалните мрежи не е толкова ефективна, защото хората се пренаситиха. Между другото, mm-hmm. на аудиторията много бързо и писват разни неща. Ох, и тя търси безоръжи. Да, ти абсолютно нещо безоръжи. Да. Аз мога да ти кажа, например, че интерактивната реклама навлиза много-много активно. Това е, например, последната, на която се натъкнах, беше на марка Сладоледи. Няма да казвам коя точно. Няма да казваме. Да. И ставаше въпрос за игра в интернет. Mm-hmm. Между време, нали, това ти е пространство за product placement. Mm-hmm. Това ти е... Ти,
отнемаш вниманието на потребителя, но не го ангажираш. Така. И в същото време си промотираш и продукта съвсем ненатрапливо. Та това е за рекламата. А защо, бизнес... защо? Казах, че ме обезоръжи, защото това ще да ми бъде железният аргумент, с който исках да те сразя. На хората им омръзва, даже и във Фейсбук. Зарязват си профила, не влизат. Даже за рибените на фермата, ако си спомняш, бяха на цяло правителство, му бяха блокирали Фейсбука, защото пердашеха фермата масово. И министри, няма да казваме кои, като наказахме на сладоледа и за министрите няма да кажем, ето на хората им писва, фермите им увяхват, не влизат чак толкова фермите често. Фермите им увяхват, но пък игрите от друга страна са един страхотен маркетингов инструмент. Игрите, ако говорим да. От гледна точка на моите професии. Mm-hmm. Това да направиш една игра, първо е много ефективно, второ обаче адски скъпо. Една игра минимума, примерно, струва около 3000 лева, създаването и само след това поддръжката е доста скъпа. А като се заговорихме за рекламата в социалните медии, за България мога да ти дам следните данни, че за един месец реклама във Фейсбук, например, струва нещо от сорта на 20, може да достигне 20 000 лева. Не е зле. Никак не е зле, между другото. Да. Тоест, те могат да се самоиздържат все още. До толкова, доколкото, че те са жизнени. Абсолютно. Има социални медии, които отмират. Едни изяждат други. Кой кого изяжда? Я кажи, интересно ми. Ами, последното, което Фейсбук и MySpace изяли социалната мрежа Bebo. Да. Аз Bebo никога не съм я ползвала, само така от чисто любопитство. Но общо взето, последните изследвания показват, че мащаба на социалната медия е съизмерим с неговия успех. Т.е. колкото повече потребители, толкова по-успешна е. Няма значение каква е платформата, няма значение дали е социална медия мрежа просто, или е бизнес социална мрежа, или е микроблог система, няма значение каква е платформата и идеята. Въпросът е колко потребители има. Защо са толкова много потребителите? Тревожно много са. Добре, те са много, но пък всички ли са активни? Значи аз, например, лично ползвам Фейсбук. И за мен е абсолютно недопустимо човек да няма Фейсбук. Това да имаш Фейсбук, като това да имаш GSM. Аз нямам Фейсбук. Така, да. И съм много горда с това. Но имам познати, които ползват повече Twitter. И за тях пък, от тях на гледна точка, Twitter нямам. Имам Skype, защото искам да си говоря с приятелите ми, които не са в България вече. По-евтино ми. Еми, Skype е вид социална. Ти си, нали, ти си определяш. За мен е вид безплатен телефон, но нямам намерение да си правят профили, били те истински или фалшиви, защото не желая да си губя времето. За мен това е един тъжен заместител на истинското общуване. Ами не съм съгласна, че въпреки социалните мрежи продължава да има живо общуване. Въпреки това. Даже има реклами, които вече иронизират цялата тази ситуация с това интернет съществуване и приятелите ни и така нататък. Но си мисля, че в един момент... Много ми е виртуално. Аз ползвам интернет като огромна библиотека. Да, но си мисля, че ако примерно ти направят книжна социална мрежа, мисля, че можеш да си направиш профил там. Тоест, те ще те открият като потребител. И аз съм убедена, че в един момент ти ще станеш част. Аз мога да не се поддам. Такава социална мрежа. Просто е неизбежно. Медийната среда се променя, с нея и потребителите. Не давам радиото и телевизията за нищо. Кажи ми, според теб, социалните мрежи ще ги изместят ли? Хайде, вестниците вече се предават и разчитат на интернет издания. Това е нормално, така да бъде. Бързичко е хубаво, обаче... Не, чак не давам изместване. Старите електронни медии. Не бих казала изместване. Всяка една медия по-отделно, ти казваш интернет изместват и вестници, всяка една медия по-отделно си има своят чар. Има си чара в това да гледаш телевизия, да слушаш радио, да четеш вестник, да четеш интернет издание. Има си определен тип нужди, които покриват тези медии, така че да се изместват. В чара ли е магията точно? Сега, не, той в съдържанието също би трябвало да е магията. Ето, ще стане от тебе голям пиар, много хитроумен и с бързи реакции. Но да, както нали за мен знаеш, самите медии си определят съдържанието. А им са много важни хората.
потенциал. Не е само това, не е само това. Аз много обичам да споря с тебе, защото научавам страшно много неща. Знаеш много добре, че не е само това. Както, например, един нещастен пиар в голяма корпорация, ако му стоварят един продукт, който трябва да промотира и позиционира както трябва, не той определя съдържанието на пиар кампанията, нали? Принципно, и други да. Ето така е и в програмното съдържание. Ако, примерно, ти се радваш на една частица свобода, която имаш, която, слава Богу, в TV Plus имаме, то ти личи. Да. Така. Има такива оазиси, има такива изключения, но да, къде сега ще отидем? В взаимоотношенията пиар и медии? Също ако там ме отведеш, там ще отидем. Ти водиш. Ти си пиара, за много неща те слушам и аз тебе. Принципно вече да. Ако говорим за отношенията, няма медия, която да няма профил в Фейсбук. Добре. Защо? Защото е бързичко, защото доказват, че имат по-голяма аудитория или не знам какво си. Не, защото има изследвания, които казват, че ако ти не си там, ако ти не присъстваш там, ти просто ти не съществуваш. Брей, ето ме, Спасяна Кирилова съм, съществувам, нямам Фейсбук профил. Да, но съществуваш в интернет. Да, добре, абсолютно. Добре, така да бъде, рисковете в социалните мрежи. Рисковете вече станаха безброй, защото има една хубава българска поговорка. Един мисли сватба, друг мисли брадва обаче. Така. Появих се много. Напоследък ми прави впечатление с видеоматериали. И даже покрай последните атентатите в Норвегия се появи мним видеоматериал от експлозия в центъра на Осло, която хората нормално започват да разпространяват един на друг. Отварят и се сайт, който те кара да попълниш една тест за интелигентност, като всеки въпрос струва около $2 на потребителя. Съответно, без той да осъзнава, това видео се разпространява сред всичките му контакти и се получава една спам вълна, която не е много приятна. Други измами, примерно, крадат и самоличността от профила, да, чрез снимките, като снимките са достъпни в как им казваха на тези, на интернет-тролове? Интернет-тролове. Само, че те са малко по друг начин. Те са повече с информация боравят, освен, че крадат профилите. И други измами са точно такива. Ако ние с теб се познаваме много добре в реалния живот и някой открадва моя профил и се свързва с теб и казва, че аз имам нужда от помощ. Автоматически съм те присъединила към приятелите си и съм ти помогнала. Но това са, да, ти и по мейла има такива измами, но кажи в мрежата, аз ще бъда сигурна, че си ти, има по-голям шанс да се хвана, така ли? Точно така, да. Или пък, както ти дадох примера вчера, когато си говорихме, ти да кажем имаш 500 приятеля в Фейсбук. Така. И вече не си спомняш кога си добавил някой си човека Хикс, кога си добавил другия човек Игрек. И се появява един интернет трол, който ти краде профила. Така. Със същото име, Спасяна Кирилова. Изведнъж аз получавам покана за приятелство от тебе и си казвам, аз Спасяна ня ли добавих вече, какво стана? Обаче тъй като в повечето време нямам време да гледам, както повечето хора, дали те имам в списъка си или не. Адваш ме веднага. Адвам те, да, точно така. И ти вече започваш да черпиш информация от личния ми профил, защото аз съм те допуснала в тази среда. Така. Моята онлайн среда. И какво добре, какво печели този крадлю на самоличност? Може ли да ти източи, да кажем, кредитната карта или да пуска някакви мисли от твое име? За такива... Което е също толкова ужасно, колкото... Ами общо взето, в социалните мрежи все още нещата седят на една имиджова основа основно. Не съм чувала за това някой да ти източва от банковата сметка, но да, да ти срине имиджа, да почне да пише от твое име, да почне да лъже приятелите, те подава грешна информация към тях, абсолютно. Да, значи социалните мрежи като генератор на черен пиар. О, да, да. Въпреки, че това тръгна от форумите, честно казано. О, да. 2009 година беше много засилено това в кампанията за парламентарните избори. Една новина, след това се появяват някакви уж... Правят, регистрират блог от твое име и така, да. Това имаше цяло следване. Да, не само и читателите, които уж са неутрално цитират нещо, а те го правят в полза на еди кой си. О, да. И след това се оплитат едни други, които пък обратната гледна точка застъпват. И беше една форумна война такава. Даже тя не е форумна война, ми е по-скоро коментарна война на анонимни някакви участници. И беше доста...
За форумите един много умен мой колега веднъж в журналистическа компания каза най-точното нещо, което съм чувала. Човека е вестникар и техните форумци не са така, абе като всички форумци. Абе, казва, вие забелязате ли, че вече по стените на тоалетните не се пише чак толкова много? Всичко отиде във форума. Еми, който го чете, го че. Да, аз, например, не съм почитател на форумите. Не, има между другото много смислени мнения в форумите. Така и можеш да намериш. И далеч не са анонимни. Те, да. Можем ли да кажем, че те са една мини-социална мрежа или един предшественик на социалните мрежи? Форума е социална медия. Форум, портали, блогове, самите интернет страници, това вече са социалните как медии. Как се оправяте в тази терминологична каша? Сега аз като медиен човек знам, че социална медия, социално превода на български език е обществено. Това е обществена медия. Да. Обществени медии по смисъла на закона за радиото и телевизията са само БНР и БНТ. Така, а пък сега се оказа, че има други социални медии. Всъщност, аз в моята разработка, в моята типовна работа, правя точно това следно уточнение, че какво значи социална мрежа или медия? Интернет социална мрежа или медия. А, значи трябва да го има интернет отпред. О, да. Да. Защото иначе електронните, неповторимите, държавните на издръжка на българския данъкоплатец ще ги смесят с нещо толкова бързо развиващо се. Знаеш какво ли, е бъдещето? Бъдещето на социалните... Не, кажи, прекъснахте, кажи ти. Да, не това, което исках да ти кажа, което аз правя като извод в цялото ми изследване. Първо, че ти в социалните мрежи присъстваш с лицето си. Ти си този, който си в живия си живот. На тебе живота ти в... Фалшивите самоличности. Не, и така. Говориме чисто, нали, в идеалния вариант. Ти си този, който си. На тебе социалната мрежа ти е продължение. Там първите ти потребители са хората, които те познават. И те генерират трафик от останалите, които не са толкова добре запознати с твоята дейност. И от друга страна, съобщението на бизнеса, защото аз тук говоря от страната не на потребител, аз говоря от страната на това, че когато аз направя предложение на базата на социалните мрежи, аз трябва да се обоснува защо. И казвам, защото посланието ми стига пряко и лично до моите потребители. И трябва да се гарантира по някакъв начин, че посланието е автентично. Точно така, да. Например, аз като потребител, ако трябва пък да говоря от другата страна, много добро впечатление ми правят социални страници в социални мрежи, които са поддържани, се поддържат всеки ден. Аз знам, че от другата страна има човек, който го е седнал и го е написал за мен и другите като мен, които сме в тази страна. Е, това вече е социална медия, защото е свързано с работа. Това е работа, това е професия, това е нещо, което ти трябва да правиш. Е, така е, да. Има канал в канала както, на комуникация. Точно така. Както ако си репортер, си следиш ресора, пишеш си дописката и така нататък. Ако си журналист, си журналист през цялото време. Добре, бъдеще имат ли или... О, имат определено и според мен ще се развиват, ще се усъвършенстват. Естествено ще минеме, както при всяко ново нещо, ще минеме през измами, всякакви хора, които се опитват да злоупотребяват с това нещо, но мисля, че е нормално. О, Боже, с човешки съдби се злоупотребяват там. За съжаление, да. За съжаление, да. Но всяка новост, тя си има цена. Тъжен заместител на общуването. Много тъжен заместител на истинското общуване и затъването, плитането в социалните мрежи. Според мен е още една крачка към отчуждението между хората. Всеки сам си прави избора. Това бих ти казала. Всеки сам си прави избора, защото човек не избира нещото, което по-малко харесва. Виж, не са опасни за мен. Опасно е това, че никой не обяснява на човешки език и плюсовете и минусите. Затова аз те поздравявам за твоя избор да направиш разработка за социалните медии. Нали мрежи трябваше да им казваме медии, добре. Нека да. Между другото, тази граница не е официално направена. Знам, че не е официално направена, затова ровя в терминологията, защото ми е интересно.
Да, има плюсове, има минуси. Да, има плюсове, има и минуси, но смятам, че в началото беше това чистото въвличане там, без да се замислят потребителите какво може да се случи и какво не може. Сега гледам, че са по-предпазливи. Научиха се. Аз лично... Паренкаша духа. Точно така, да. Всеки поне е ставал по някакъв начин жертва на тия социални... Но пак ти казвам, няма как. Това е технология, развитие на комуникациите, няма как. Новостите, историята показва, че винаги, сега, в малка или в голяма степен, струват нещо на обществото. Има как. Има как да не се пристрастиш, да обичаш, да кажем, да потичаш малко срещу вятъра в парка, вместо така, да си на компютър. Ако ти взема телефона и ти спра интернет за един месец, как ще се чувстваш? Ако не ми вземеш библиотеката, добре, честно казвам, но обаче, нека да кажем за нещо много важно и много интересно. Мачовете. Виж, ако ми спреш, ако ми спреш TV Plus, ще бъда много ядосана, защото... Не само ти, между другото. Мачовете. Мачовете, що ми мен направихте за палянко, значи нещо хубаво. Да, тук сега малко, нали, работа да посвършим. Трябва да кажа тази вечер, че пряко по TV Plus, Висла Краков, Литек Словеч, от 21:30 часа, с коментарни студия преди и след матча. И в четвъртък, 8-ми, Локо София, Шльонск, Вроцлав в 8:30 вечерта, отново с коментарни студия. Аз не ти зададох въпроса, който Георги Коритаров ти зададе. Ти беше първо при него в свободна зона, но сега няма да ти се размине. Лесно ли се прави пиар на TV Plus? Изключваме Спасяна, която не е лесна за пиар. Пиар на нова медия... Мисля, че си е предизвикателство. Сега дали е лесно или не, зависи от уменията на хората и от идеите на хората. Мисля, че в TV Plus плюсът е, че е съвсем млада медия, че екипа е гъвкав и че е отворен към идеи. О, да. За момента мисля, че нещата върват много добре. Имаме какво да предложим и като публицистика, и като кино, и като спорт. И разбира се, новините, които са ни много навременни. Доближаваме се до други медии, респектирани вече. Нали? Така че, да, има какво да покажем определено. Каква е областта, в която би искала да работиш? За напред ли? Медиен продукт или? Всъщност, новите медии са нещо, с което определено бих искала да се занимавам. Но Спасяна, ако трябва да бъда съвсем честна с тебе, аз искам да преподавам. Един ден се надявам, че ще стигна някоя висока академична степен. Добре. И би се преподавала, да. Много добре. Да. На какво би научила бъдещите пиари? Да бъдат актуални, нещо, което липсва в момента в нашето образование. Какво значи актуално? Ами да умеят да преценяват това, което се случва в момента. На базата на теорията, която учат, а не да бъде само теория и след това да останат с абсолютно грешни впечатления от гледна точка на анализа на поведението, на това, което се случва в обществото. Да си държат очите, ушите отворени, мозъците работещи, да анализират. Точно така, защото... Както ти социалните мрежи. Аз днеска, между другото, точно преди участието си тук, четох нещо, че пиар специалисти трябва да се уважават, защото те спестявали много време и отсявали най-важното и го съобщавали на обществото. Да. Абе чакай бе, това би трябвало журналистите да го правим, извинявайте така. Сега, вие хляба ли ще ни за да... Еми не, че един вид, че журналистите, нали, произвеждат много информация, а пиара взима от тази информация, синтезира и казва най-важното. Така приемам. Да. В същото време, ако този пиар специалист, той не знае на базата на какво да отсява и какво е важно и какво е обществен дневен ред, как ще го прави това. Така, няма как да го прави. Заслужила си шестицата, ще продължим този разговор, да видим дали от академичната ти вече камбанария или да, в момента, в който защитиш и не, на магистратурата най-напред. Да. Това беше Еми Хубавенска, с която разговаряхме с удоволствие за социалните мрежи. Сега се разделяме до петък. Останете с програмата на TV+. Не забравяйте матча и коментарните студия тази вечер и бъдете здрави!